Аз съм изобретителя. Така, моите червени очи. Така, изобретявам подарък. Ей, Колю! За. Готов ли си вече? Не, махай се, Снежано. За Иванчо от Загория. Загория. Пустай в турбата, ма. Идва, Коле, идва! Толкова радост ще ми взем по света! За Иванка. Да, Коле, давай! Коле, много тежки! Разбира се. За Маринчо. Маркер. За бит. Пусти го, бе, Коле! Още подаръци. Да видим. Подаръци ще има за всички по света. Така, да закачим. Хайде, Коле, за Великден да имат, за Великден да имат. Така, хайде, Коле, моя дилър го чака! Тихо малко, за Цветка, за Петка. Така, всички играчки съм изобретил, големи, като живот. За подметка. Хайде, едно харченце. За болните деца, Коле, какво ще има за тях? Една турбичка, една такова, едно матриошка. Едно матриошка. И едно такова. Айде, бъди, че много подаръци. Хайде, Коле, хайде! Къде си имаш, Ходи Ивано? машина! Тук съм, Коле! Сняг до време. Коле, махни тези очила вече готов си. Хайде, Коле, хайде! Коле, пичето. На сърчината. Ако щупиш, ти си виновна. Хайде, Коле! Ти кой си, дебелчо? Да, ти ще ми дилър. Савенчо. Ето, заповядайте, раздайте ги, защото трябва да срещнем с дилъра. Кой бе, аз ги раздавам, тъпанар. Айде надолу. Пристигнахме. Айде се, Коле, чакам се от 2 часа. Там спи. Така. Казва, писмо оставила ли не е? Коле, дай си вземем по една мандаринка, бе. Кажи, дава мандаринки. Ме ги да украдем до канала. Чакай, Коле, чакай! Бързо, Коле, бързо, пробързо се. Давай, давай! Какво става? Хапчето за моето бе, И замахва злък след нова година. Дали са мандарините и млякото. Жанка, трябва да пием едно уиски. Да те почерпкам. Я за Коледа. Не, аз чакам дилъра да дойде и да ми донесе требичка. Не ще ли да пиеш с мен? Не ще ли да пиеш с мен? Аз сама ще пи. Дилъра ми идва най-накрая и аз да получа нещо за Коледа. Требица! Ще изпуша. Тилката от една ми мотор. Къде ми е запалката? Не е проблем, не е с мен. Аз съм дом. Тюкта. Лена на масло. Мама не ме бъса. Да, ходим. Айде ходим до подаръка. Капа, капа. Ще ме убия. Пускай. Требицата ми. Айде ходим. Куче, яш. Това ще ми звъня. Здравей! Това е Снежанка. Това е Снежанка.
теб за Великден да имаш малко петленце да си опечеш, да прочетеш, да се образуваш какво става с мен, да видиш какво ще порасне, какво ще станеш. Значи, едно да си окачиш тука, едно да ти падне в китарата. Чакай! Ма чакай това за бизонче, кучета ма. Една част от матрешка може да ти послужи да си влипеш вътре нещо, да ядеш. Ръкейка мой си тури. Един ръбите. Да, да си се кожа, радва си се. Радва се безумно, куче, ще ти не викам. Аз съм го изобретил. Коля! Изобретил съм го ръчно изработка. Чакай, Коне, чакай! Ета, мой му го туриш. Абе, Коля, престани, бе! Пиянда такова! Пиянда! Кой ще искаш пиянда? Шата, и уволня? Аз съм ти жена, Коля, не може! Как ще ми си ми жена? Добре! Не! Това как да го сготвя? Ами, пускаш го в една тежера с вода и го сваряваш. Какво е това? Бездомно куче? Не! Не! Аз отивам да занеса подаръка на Иванка. Айде, ти ба от тука. До година нямам да дойдем за теб. Иванка ще има. Кой ти да ме да, Коля да убива човек. И ова се плати за кръв. Той ще. Жепли си, бездомно кученце. Ало, трябва да съобща за случай. Да, скоро служанка прибиха и засилиха едно бездомно куче. Да, идвате ли? Добре. Полицията ще дойде всеки момент. Юху! Ранче да пошла! Как кера да пошла? Ще разбия главата на дядо Коля да е нервата. Служанка наркоманка. Не съм наркоманка, аз съм тървоманка. Ти какво каза? Ти какво каза, че съм пиянделе? Да. Що те хвана? Ръцете долу. Що те хвана? Дядо Коля вече е мъртъв. Вижте букета. О, тревица ми. Той е голяма. Той е голяма. Сега ще се вижда. Вече няма да помръдне. Да мърдаш ма. Не, си го и помисляй. Да ви страшно отзад. Ще направя пиян, за да бягства. Казаха ми да бъда добър, защото и те ще ги са в килия. Колко години. Но не ги послушах. Пияндьосвах с години. Сега съвсем сериозно. Искаме да ви пожелаем весели празници от всички от самата си Идиот Channel. Без Габа, защото тя никога не е сериозна. И... Снима ми пионката му. И peace out. Спирай го, защото Габа ще направи още пусти. Давай.